Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. С тези, които ме познават, приятно ми е да се запознаем. Днес темата на видеото е много разговорна, тъй като днес ще ви кажа 25 факта за мен. Това видео беше много запитвано от много от вас, затова реших да го направя. Не ми стигна фантазията за 50 факта, както правят по принцип хората. Но не забравяйте да последвате инстаграмът ми, защото там много често задавам въпроси за видеята си и ако искате да участвате в избирането на видеята ми, можете да го последвате. Също така имам и снимки там. Може чак да ги разглеждате понякога. Първият факт е, че живея в Пловдив. Може би повечето от вас знаят, че живея в Пловдив, но може да има някои, които за първи път ме виждат, така че да, живея в Пловдив. Израснала съм тук, не съм се местила никъде. Винаги съм живяла в Пловдив и ще живея още няколко години тук. На 16 години съм. Имам рожден ден на 21 април. И да, занимавам се с танци от 6 годишна, но по-професионално се занимавам някъде около от 4 години, да кажем. Преди това беше повече лигавня. Занимавала съм се и с плуване доста време, около 8 години се занимавах с плуване и една година с синхронно плуване. Може би не е тайна за повечето от вас, че аз обожавам, може би даже съм обсебена от темата прасета. Това е една от най... Чакайте сега е там. Ето, както можете да видите, ето този рафт там. Съм малко обсебена от тях. И да, обичам ги, събирам ги, имам плюшени, имам декоративно още нямам. Имам разни календари, имам разни слоници, дървени прасета, ключодържатели, герданчета, пръстни, обжето всичко. Даже чорапите ми в момента с прасета. За какво става въпрос? Занимавам се с фотография от горе-долу 5 години. Много обичам да снимам. Също така обичам и да снимам и себе си, тъй като много рядко мога да отида някъде някой да ме снима. Много, много обичам снимките, много обичам видеята, заснемането. Просто това е един много специален процес за мен, тъй като много обичам да го правя. Обожавам ретро неща, може би за повечето, които са гледали някои от предишните ми видеа, който не ги гледа, може да ги гледа. Просто съм... Не съм обсебена, но просто обожавам. Погълната съм от енергията на 90-те, 50-те и 20-те години, тъй като това е просто за мен са най-прекрасните години, които са съществували. Обичам да рисувам. Доста обичам да рисувам. Не се занимавам професионално с това, нито съм ходила някога на уроци, просто обичам понякога да седна вкъщи, да слушам музика и да рисувам. Така се успокоявам, така си почивам и стените ми, някои от тях вече са жертви на моите рисунки, така че да. Имам по-малка сестра, която е на 11 години и се казва Михайла. Имаме 5 години разлика. Любимото ми място на тази планета е стаята ми, тъй като тук винаги съм спокойна, сама и мога да правя абсолютно всичко. Просто обичам да седя тук, особено когато е по-тъмно, слушам музика и да, това е любимото ми място. Любимата ми храна е Макдоналдс, но ако говорим за вредна храна, ако говорим за нормална храна, то мога да кажа, че е телешка пържола. 100% с две ръце телешка пържола, тъй като това е бързо рая за мен. Имам над 250 медала, всички те са от танците най-вече. Мога да ви ги покажа. Ето ги тук са. Можете да ги видите по-подробно в моят room tour, който ще ви излезе някъде на екраните, предполагам. Много обичам да се гримирам, много обичам да се занимавам с гримове, т.е. мога... не съм ходила на някакви курсове, нито съм
посещавала някакви гримуроци, нито пък гледам в интернет гримуроци, всичко си го правя сама. До някаква степен се получава, когато искам да направя нещо по-специално, нали, естествено гледам някакъв гримурок в YouTube, но в повечето случаи се стара да го правя сама, тъй като основата си я знам. И вече другото е чиста фантазия. Обожавам Сой Луна. Това е любимият ми сериал за винаги. Просто любимият ми сериал Сой Луна. Даже бях на един концерт през 2018, мисля. И беше страхотно. И точно заради този сериал в момента уча испански език. И точно заради този сериал просто обожавам. Какво става, бе? Он си тя пак слушава, Миша да ходи с той комната, но да има и аз балкът. Искам да питам дали имаш цвет на хартията на деше на лище. Някаква хартия просто. Сега ли трябва да ти го дам? Сега снимам видео после. Сега идем съм на една улица във Виледия, потому що още при вас за видео. Няма! Дай да се снимаме, мам. Тук снимат видео. Тук не снимат. А ближи на мая грима. Още момка. Момино. Дай направим видео 24 часа лая на всички. Бау, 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 бау. Бягай. И похрюки, бе, така. Освен, че лая ли? Ай, чапай. Дямам. Пойдем лая. Пойдем. Пойдем лая. Факт номер 16. Имам лудо семейство. С нас винаги е весело, винаги можете да гледате на мама сторитата. Който иска да се посмее на Макс, просто да ги гледам. Колекционирам грим палитри. Много ги обичам. Любимият ми цвят е жълто. Обожавам този цвят. Не знам защо, даже стаята си я направих цялата жълта. От много време, смисъл, обичам жълто, може би от около, да кажем, 3-4 години, никой не съм си променила мнението за този цвят, тъй като просто го обожавам. Много обичам странните очила и също така ги колекционирам до някаква степен. Обичам всякакви слънчеви очила, които са може би с розови стъкла, лилави стъкла, някакви по-интересни форми. Просто ги много ги харесвам. И нека да ги нося постоянно, по-скоро ги взимам за снимки повече и ги като за колекция от очила. Най-вече си ги взимам от някакви алиекспресове, защото там са, нали, по-изчанчени и по-евтини, но и тук се намират. Значи имам много често задаван въпрос, на който ще отговоря сега, също така ще го добавя като факт. Много хора ме питат просто, кои са любимите ми дрехи. Любимите ми дрехи са дънковите якета и оверсайз ризите. Особено дънковите якета имам силно над 20 дънкови якета, всички са в различни цветове. Просто ги обичам много. Особено тези, които са по-оверсайз и просто това е живота, тези дънкови якета. Могат да направят всеки аутфит толкова красив. За ризите наскоро ми станаха любими, защото не знам защо. Просто много ми харесват такива оверсайз ризи. Също така много са носени през 90-те, може би заради това. Така малко повече започнах да ги харесвам. Вдъхновителката ми, която ме кара, нали, да създавам по-креативни неща, и това е Фрида Кало, за тези, които не знаят коя е тя. Тя е мексиканска художничка, феминистка. Значи тя е живяла в началото на 20 век. Това е. Няма да изпадам в подробности за нея. Любимата ми певица е Били Айлиш. Аз по принцип снимам видео. По-тихо! Я ухожу! По-тихо уходи! Мокни! Да,
Любимият ми магазин е Бершка, просто го обожавам и там мога да намеря винаги дрехите, които ми трябват. Също така има много дрехи, които после пренаправям, защото са по-бейсик. Просто го обичам този магазин. Много. Любимата ми напитка е Кока-Кола. Много хора ми задават този въпрос, не знам защо. Но любимата ми напитка е Кока-Кола, но зеро. Просто вече от няколко месеца пия зеро и тя има абсолютно същия вкус като нормална такова. Затова... Не, вредно... Вредно, но безвредно. Какво? Добре, както и да е. Обичам да правя каквото и да е с дрехите си. Мога да ги рисувам, мога да ги режа, мога да ги шия, мога да ги цапам, мога да ги избелявам, буквално всичко... който да е гледал двете ми видеа за преобразяване на стари дрехи, можете да ги гледате. Просто, не знам, просто много обичам да правя неща с дрехите си. Също така подготвям сега трета част тази поредица, така че се абонирайте за каналът ми, за да не я изпуснете. Много важно. И последният факт е това, че имам този прекрасен YouTube канал, в който вече сме 25 000! 25 000 за една година! Да. И да, обичам феновете си. Обичам всички, които гледат моите видеа. Обичам тези, които сега ще поставят лайкче на това видео. И също така много ще се радвам на тези, които се абонират за канала ви. Ще съм ви много благодарна, защото гоним 30 000. 30 000, чакам ви. Това беше от мен за днес. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно за тези, които искат да научат повече за мен. И също така не забравяйте да последвате инстаграмът ми, да се абонирате за каналът ми, за да ви обичам още повече. И ще се видим следващия път. Чиз! Господи, какво ви става? Не знам. Както и да е, отивам да ям. Чао!